Дами и господа, този поздрав идва специално от Рикардо Студио за всички майстори от улица Здравец, Благоевград. Сръчни ръце, всяка работа градят с майсторство и сърце. Дали железо, двигател или нов строеж, знаят как да направят от нищото растеж. Жулиен Шпаклов, каджията, стената ще изглади. Като мине с мала машката, всичко ще заблести. Го-го, плочкаджията, плочка до плочка реди. Като хване, нивелира, кривото вече не стои. Методи инженера всичко точно изчислява. Каквото каже методи, така се и направя. Бойко архитекта планове рисува, къща като палат за комшите проектира. От Вароша до Струмско, през целия град, в Благоевград майстор да бъдеш е занаят. Няма плочка изкривена, няма тръба да тече, от нищо нещо правят те. Жулиен Шпаклов, каджията, стената ще изглади. Като мине с мала машката, всичко ще заблести. Го-го, плочкаджията, плочка до плочка реди. Като хване, нивелира, кривото вече не стои. Методи инженера всичко точно изчислява. Каквото каже методи, така се и направя. Бойко архитекта планове рисува, къща като палат за комшите проектира. Рикардо Студио